проучване на молекулните механизми на действие на сяра съдържащи минерални води от Варненски басейн върху човешкия метаболизъм с оглед използването им като лечебно питейно средство с научен ръководител, професор, доктор на биологическите науки Диана Иванова. По литературни данни, варненските минерални води са слабо минерализирани. Те имат сложен химичен състав. Поради наличието в тях на сяроводород, те се причисляват към сяра съдържащи минерални води, които се използват отдавна за лечение на различни заболявания. Напоследък стана ясна ролята на сяроводорода като сигнална молекула и съответно нарасна интереса към тези минерални води. И въпреки всичко, все още са изключително лимитирани интервенциите с прием на подобни води от хора. Докладвали са антиоксидантен, противовъзпалителен, холестерол понижаващ, противодиабетен и други положителни ефекти, но наред с тях и някои отрицателни ефекти. Същевременно жителите на Варна непрекъснато консумират от минералните води в града, а не е проучен механизма, по който тези води влияят на човешкия организъм. В подкрепа на научните изследвания си поставихме за цел да се проучат молекулните механизми на действие на сяра съдържащи минерални води от Варненски басейн върху човешкия метаболизъм с оглед използването им като лечебно питейно средство. Постигането на тази цел налага изпълнението на няколко задачи, а именно изследване на физико-химичния състав на варненските минерални води, провеждане на интервенция с прием на водите, фенотипиране на метаболитни промени в резултат от приема на варненската минерална вода, проучване влиянието на приема върху нивата на генна експресия във връзка с антиоксидантната защита и възпалението, анализ на механизмите на действие на варненската минерална вода във връзка с потенциални здравни ефекти и възможността за използването им като лечебно питейно средство. Физико-химичният анализ на варненските минерални води беше извършен от лабораторен изпитвателен комплекс при ВИК Варна, като се спазиха всички валидирани и стандартизирани по БДС методи за изпитване. Планираният брой на доброволците в интервенцията беше 50 души на възраст между 40 и 65 години. Сред включващите критерии бяха да са жители на Варна и да не са консумирали минерална вода от обществени чешми в преходните 3 месеца. Сред по-важните изключващи критерии бяха хроничните заболявания, приема на лекарства, а също така и на някои хранителни добавки, които съдържат минерали. Използвахме различни методи, като анкетно проучване, лабораторни, статистически методи. Проучването с доброволците стана след като получихме одобрение от Комисията по етика на научните изследвания при Медицинския университет Варна със съответния протокол. На схемата пред вас е показан схематично дизайна на изследването, което изследване се състоеше от 3 етапа. В преинтервенционалния етап ние селектирахме подходящите за включване доброволци. Това стана чрез попълване на анкета. На този етап одобрените за участие доброволци бяха инструктирани и от тях взехме проби. 24-часова урина и венозна кръв. В следващия етап интервенцията с продължителност 8 седмици доброволците приемаха минерална вода от достъпните чешми в града, като обема на водата беше индивидуален за всеки, равняващ се на 20 мл на килограм тегло. В постинтервенционалния етап доброволците отново дадаха проби, венозна кръв и 24-часова урина. Пропуснах да кажа, че в преинтервенционалния етап на тях беше измерено кръвното налягане и бяха снети антропометричните данни, което беше направено и в постинтервенционалния етап.
Сред маркерите, които изследвахме, бяха определящи липидния профил, чернодробната функция, аминокиселената обмяна, филтрационната способност на бъбриците, маркери за оксидативен статус в кръв, а също така и специфични молекулярно-биологични маркери, свързани с измерване нивата на генна експресия на таргетни гени. Сред маркерите в урина, освен рутинните маркери, като например относително тегло, pH на урината, билирубин, уробилиноген, седимент, белтъци, глюкоза и други, измерихме нивото на диурезата. В интервенцията влязаха 51 доброволци. Един отпадна поради дискомфорт в гастроинтестиналния тракт и приключиха успешно 50 души интервенцията. Представяме резултатите от физико-химичния анализ на изследваната вода. Изследвахме 3 водоизточника. Поради фактора достъпност представяме резултатите на 2 от тях. Това са водите на Дом Младост и на аквариума, чието води използвахме за провеждане на интервенцията. По физико-химичните параметри, които изпитахме, водите са слабо минерализирани, с леко алкално pH. Също така, те са хомо- и хипертермални. Сравнителният анализ на изследваните параметри показа статистическа значимост по отношение концентрацията на разтворени сулфиди и сероводород, на амониеви иони, на амоняк, прощавайте, а също така и на натри, които са в по-висока концентрация във водите на Дом Младост. По отношение на сулфатите и на тривалентното желязо, водите в аквариума бяха с по-високи концентрации. Беше установено в динамика, че има леко повишаване в нивото на pH, съпроводено с понижаване концентрацията на амоняка и на сяра съдържащите компоненти при лагеруване на водата, т.е. при престояване на водата след 24 часа, след 3 дни и след 7 дни. По-важните резултати от проведените анкетни проучвания сред населението на Варна доведе до следните резултати. Жителите на Варна не са наясно с промените, които настъпват в физико-химичния състав и съответно свойства на водата при съхранението ѝ. Така, например, от тази фигура става ясно, че повече от 33% наливат вода, минерална вода веднъж на 2 седмици. Съответно и количеството на налятата вода наведнъж при 25% от населението е над 10 литра, което е в унисон с количеството на изпиваната вода дневно, което е 5 чаши и над 5 чаши. По отношение на приложението на варненската минерална вода, стана ясно, че 43,6% от жителите не са наясно при какви заболявания и какво е приложението на варненската минерална вода. А отговорилите положително подчертават, че тази вода е полезна при бъбричните заболявания, при заболяванията на гастроинтестиналния тракт, заболяванията на опорно-двигателната система и някои други, които са показани в таблицата. По трета задача, фенотипиране на метаболитни промени след приема на варненската минерална вода. От изследваните биохимични маркери в кръвен серум, които всички са в референтни граници, става ясно, че приема на минералната вода в точка на проучване Т0, или това е след интервенцията, доведе до понижаване статистическо значимо в нивата на креатинина, а също така и в нивата на цереактивния протеин.
Сред биохимичните маркери в урина, които имат числен израз, беше установено статистически значимо повишаване в нивата на диурезата. Останалите маркери бяха без статистически значима промяна след интервенцията. Анализирахме всички резултати и ги изследвахме по отношение на различни функции в човешкия организъм, една от които е бъбречната. Едновременното понижаване нивото на креатинина след интервенция, съпроводено с повишаването на нивото на диурезата, бяха индикация да проверим гломерулната филтрация на бъбреците и това беше направено с помощта на метода на Cockcroft Cold, една формула, която позволява да се изчисли индекса и след интервенция виждате резултатите, че сочат, че имаме повишаване на гломерулната филтрация. Друг анализ, който направихме, за да изключим фактора повишена диуреза след интервенцията, беше да селектираме тези доброволци, 28 души, които бяха със статистически значимо понижаване в нивото на диурезата след интервенция и резултатите бяха същите. Тоест, креатинина се понижи, а пък индекса на гломерулна филтрация се повиши. Съответно, отдаваме подобрената бъбречна функция на съставките на водата, не само и единствено на увеличената диуреза. В зависимост от разликите установени между двата водоизточника, направихме още един анализ. Дали съдържанието на сяроводорода, което беше отчетено в по-високи концентрации в дом младост, оказа влияние върху резултатите. И доброволците бяха разделени на две групи, в зависимост от източника, който са посочили, че са пили. Доброволци пили от дом младост, 33 души, и доброволци пили от аквариума, 13 души. И резултатите са следните. Повишена е диурезата след интервенция в Т1 при дом младост със статистическа значимост. Тя е повишена и в другата група, но без статистическа значимост. Повишена е индекса на гломерулната филтрация, пак за групата на дом младост. И също така това трябва да е креатинина, отново със статистическа значимост за групата на домладост. Другия ефект, който изследвахме, е противовъзпалителния ефект на минералната вода. Наред с рутинния високочувствителен C-реактивен протеин, който се установи, че статистически значимо се понижава след интервенция. Изследвахме и две адхезионни молекули, или това е междуклетъчна адхезионна молекула ICAM и съдовъклетъчна адхезионна молекула VCAM. Беше установено повишаване нивата на генна експресия на ICAM в общата група доброволци и в подгрупата, които са посочили, че са пили минерална вода от дом младост, което обаче не корелираше с повишаване на нивота на белтъците в серума. Няма статистическа значимост в тези адхезионни молекули след интервенция. Беше установено промяна в кръвното налягане, изразено в понижаване на долната граница в общата група. По отношение по разликите между групите беше наблюдавано тенденция да се понижава горната граница в двете групи и диастолата беше понижена с по-голяма значимост в подгрупата от аквариума. Другия ефект, който проучихме, е антиоксидантния ефект на минералната вода. Изследвахме следните маркери за оксидативен статус в плазма.
малонов диалдехид, реактивни кислородни метаболити, общи тиоли, общ глутатион, редуциран, окислен глутатион и тяхните съотношения и нивата на генна експресия от изолирани от пълна кръв периферни мононуклеарни клетки. Видно от таблицата е, че имаме статистически значимо повишаване в нивото на общите тиоли и на общия глутатион и повишаване нивата на генна експресия за скорост определящия ензим от синтеза на глутатион, гама-глутамил, цистеин лигазата. Беше установена отрицателна корелация преди интервенция между нивата на общия глутатион и реактивните кислородни метаболити, която тенденция се запази, но без значимо след проведената интервенция в Т1. Това е сравнението между маркерите за оксидативен статус в зависимост от предпочитания източник минерална вода, където е видно, че общите тиоли се повишават без значение от кой водоисточник са пили доброволците. По-голяма е значимостта при подгрупата на дом младост. ГЦЛ, нивата на генна експресия на ГЦЛ се повишава само в групата на пили вода от дом младост. Част от получените резултати корелирахме с данните от анкетата относно навиците, свързани с начина на живот. Или това са индекс на телесна маса, физическа активност, тютюнопушене, прием на алкохол. Подбраните маркери бяха свързани съответно с начина на живот. Или това са липиди, окисление на липиди, цереактивен протеин и общи тиоли. И така, в зависимост от индекса на телесната маса, доброволците бяха разделени на група с нормално тегло и група с наднормено тегло. Група в зависимост от физическата активност с ниска физическа активност и висока. В зависимост от приема на алкохол на група с рядко консумиращи и не консумиращи алкохол и група често консумиращи високо алкохолни напитки, ако трябва да бъдем по-точни, и по отношение на тютюнопушенето на непушачи и пушачи. Това, което установихме е, че първо по отношение на разликите между групите преди и след интервенция имаше разлики в нивата на липидите, но общо взето тези данни са ясни. В смисъл такъв, че хората с наднормено тегло имаха по-лош липиден профил, имаха по-завишени нива на малонов диалдехид, съответно и ЦРП. Но ефектът на водата, независимо от индекса на телесната маса, е в понижение на нивата на общия холестерол в групата, които са с наднормено тегло и понижение в нивата на LDL холестерола в същата група. Общите тиоли се повишиха независимо от индекса на телесната маса и в двете групи, а цереактивният протеин се понижи и в двете групи, и в групата на нормалното тегло и групата с наднормено тегло, но ефектът беше по-значим за групата с наднормено тегло. По отношение на физическата активност установихме минимални разлики в нивата на таргетните биохимични показатели, но независимо от физическата активност, общите тиоли бяха повишени в двете групи, а цереактивният протеин беше статистически значимо понижен в групата с ниска физическа активност, видно на слайда. По отношение на тютюнопушенето, установихме също, че приема на минерална вода води до понижаване на цереактивния протеин, независимо от фактора тютюнопушене, но с по-голяма значимост, прощавайте, при пушачите,
чието нива бяха резонно по-високи преди интервенцията. Общите олии се повишиха само и единствено при непушачите. Тоест, нашия навик тютюнопушене влияе по някакъв начин на благотворното влияние на водата. По отношение на приема на високоалкохолни напитки, видно от графиката е, че общите олии са завишени в двете групи, като ефекта е по-значим при групата, които по-рядко или не консумират високоалкохолни напитки. C-реактивният протеин отново се понижава, но с по-голяма статистическа значимост в групата, която по-рядко консумират високоалкохолни напитки. По литературни данни, всички наблюдавани ефекти от приема на минералната вода се дължат основно на сяроводорода. Биологичната активност на сяроводорода се проявява чрез така нареченото посттранслационно модифициране на протеините или сулфхидрирането, което увеличава тяхната реактивна способност. Чрез S-сулфхидриране, например, се активират ATF-зависимите калиеви канали, което ги отваря и настъпва вазодилатация. Съвместно с другата сигнална молекула азотен оксид, сяроводорода има данни, че понижава кръвното налягане. Сяроводорода инхибира тубулните транспортьори, увеличава екскрецията на натрий и на калий и повишава индекса на гломерулната филтрация на бъбреците. Освен това, има няколко известни и доказани механизми, чрез които директно сяроводорода повишава вътреклетъчните нива на глутатиона. Като, например, той повишава освояването на глутамат в клетката, индуцира увеличение в нивата на гама-глутамилцистин, синтетазата, активира цистиновия транспортьор, редуцира цистин в цистиин и активира преноса на цистин в клетката, стимулира ядрения транскрипционен фактор NRF2 и така активира синтеза и транспорта на глутатион. Наред с изброените механизми, ние смятаме, че съдържащите се в минералната вода калциеви, магнезиеви, калиеви иони засилват антиоксидантната сила или ефект на водата. Това прави приема на сяра съдържащи минерални води по-ефективен в сравнение с другите минерални води. На база на получените резултати формулираме следните изводи. Съгласно физико-химичните показатели, варненската минерална вода се категоризира като слабо минерализирано, средна твърда, без отклонение от допустимите норми. Сравнителният анализ на водата от три водоизточника показва различия по отношение съдържанието на разтворени сулфиди, свободен сероводород, амоняк, натрий и общ органичен въглерод в по-високи концентрации във водата от дом младост и сулфати и тривалентно желязо в по-високи концентрации във водата при аквариума. Проследено в динамика бе установено слабо повишаване на pH, понижаване концентрацията на амоняк, както и на разтворени сулфиди и сероводород във водата при аквариума. В зависимост от анкетните проучвания формулираме следните изводи. Липса на информираност са промените в физико-химичния състав и свойства на минералната вода през съхранението й. Употреба основно за превенция на заболяване на отделителната система, храносмилателната и опорно-двигателната система. Проучване на ефекта на 8-седмичния прием на минералната вода установи липса на субективни промени в общото физиологично състояние на участниците в интервенцията. Приема на вода в рамките на 2 месеца доведе до промени в кръвното налягане, изразено чрез значимо понижаване в диастолата и тенденция към понижаване в систолата. Подобрение на бъбречната функция е изразено в значимо намаление нива на креатинина в кръвта, увеличени нива на диурезата и индекса на гломерулната филтрация в общата група, при назначимост на промените само в подгрупа до младост. Повишеният индекс на гломерулна филтрация и пониженият креатинин могат да бъдат отдадени на съставките на минералната вода.
подобрен оксидативен статус, изразен в значимо увеличение серумни нива на тотални тиоли в общата група доброволци, по-ясно изразена в подгрупа до младост, увеличени нива на общия глутатион и експресията на ГЦЛ в периферни мононуклеарни клетки в общата група и само в подгрупа до младост, значимо понижените нива на цереактивния протеин в кръв в общата група доброволци след интервенцията и само в подгрупа до младост, показват противовъзпалителното действие на варненската минерална вода. Двуседмичният прием на тази вода може да допринесе за по-доброто здравословно състояние на хора с различни навици, което се изразява в подобряване на липидния профил на хора с наднормено тегло, повишен противовъзпалителен потенциал, подобрен редокс баланс. Приносите са систематизирани в три групи с оригинален характер. Получени са нови данни, оценяващи съдържанието на биологично активни вещества във варненската минерална вода. Направено е сравнително проучване на физико-химичния състав на минералните води от обществено достъпни чешми и извършен мониторинг на промените в състава на минералната вода при лагеруване. Проведено е първото анкетно проучване и обобщена информация, касаеща употребата на варненската минерална вода. Получени са първите научни доказателства, че минералната вода от обществените чешми на Варна подобрява бъбречната функция. Получени са научни доказателства, че минералната вода от обществените чешми на Варна има противовъзпалително действие, а също така повишава антиоксидантната защита на организма, има благоприятно влияние върху кръвното налягане и благоприятното въздействие на варненската минерална вода се влияе от начина на живот, а именно тютюнопушене, приеме на алкохол и други. Приносите с потвърдителен характер. Потвърдени са данните в литературата относно физико-химичния състав на сяра съдържаща минерална вода от варненски басейн. Потвърдено е лечебното влияние на слабо минерализираните сяра съдържащи минерални води върху функциите на бъбреците. Потвърдени са данните от литературата, че тези води имат антиоксидантен и противовъзпалителен потенциал. Получени са потвърдителни данни, че начинът на живот оказва влияние върху метаболитния профил. Принос с приложен характер е, че генерираните нови научни данни за състава и свойства на минералните води на Варна, като достъпен ресурс за профилактика и лечение на възпалителни и бъбречни заболявания, ще допринесат за по-рационалното използване на водите и подобряване на здравния статус на населението на региона. Публикувахме 4 публикации във връзка с дисертацията. Имаме участие в международни и национални научни форуми 6. Това мащабно научно изследване стана благодарение на един проект с научен ръководител професор Диана Иванова, спечелен по конкурс за финансиране на фундаментални научни изследвания през 2016 година от фонд научни изследвания със същото име, каквото е името на дисертацията ми.